преди около 2 месеца, може би малко повече от 2 месеца, една реклама, която видях, бях по работа. Просто за секунди ме накара да си представя моята картина, че мога да опитам да бъде представена по този осветен начин. И всъщност не разполагах с никакво време, защото всички тези малко над 40 картини трябваше да се случат за 2 месеца. За разлика от предишните ми изложби, тази е много по-обрана на цвят. Може би са около 4 до 5 цвята на всяка рисунка, която може да видите. Повечето са на тъмен фон или е златисто, бежево и синьо, или вместо синьото е малиново или по-червено. Най-вече търсейки много контраста между цветовете, между тъмния фон и ярките цветове, което смятам, че това осветяване по-силно може да изрази този контраст на цветовете. Първо сте избрала името на изложбата и после сте започнали да... Да, тъй като горе-долу през година и половина в тази прекрасна галерия, която ми дава тази възможност, за да може публиката да види галерия Финес, през година и половина горе-долу са били последните ми 2 самостоятелни изложби. И така имах желание за ново още преди да ми дойде тази идея. И се бях насочила към това име, а то изключително много помогна за връзката с тези картини.